Дисциплината ли е основното нещо за постигането на тези успехи? Това да докажеш, че можеш една идея повече от други. Тази упоритост, за да продължиш, как се съживява в един състезател? Трябва да преминиш през всичките тези трудности, защото те са част от целия процес. Да стигнеш до там, където ти си мислиш, че можеш да отидеш, дори една идея повече. Ето го и този момент. Йордан Йовчев на Олимпийската стълбичка. Как успяваш ти да поддържаш форма? Аз си тренирам всеки ден за себе си, защото ме е станало отдавна начин на живота. Спорта ли определя личността или личността се нагажда към спорта? Той изгражда и характера и подобрява личността със сигурност. Кои са ти били най-тежките моменти? Професионално е Олимпийските игри в Китай. На 9-то упражнение допуснах една грешка елементарна и не успях. Но ако го бях направил, сигурно щех се боря за първото място. Как се справяш с това, когато знаеш, че всъщност ти си по-добър, обаче за целия свят някой друг остава по-добър? Йордан Йовчев изиграва съчетание, с което по всеобщо признание трябва да спечели титлата на халки. Златото обаче е подарено на друг. След награждаването, кралят на халките, олимпийският шампион от Атланта Юри Кеки, с кръсноречив жест показва кой е истинският победител. Не съм единственият гений на света да тренирам в 3 сутринта. Когато идва състезанието и ти си ощетен, ти нямаш угризение и живееш лесно с тази мисъл. Здравейте, приятели! Това е подкаста на Фитспо. Аз съм Динко Желязков. Благодаря на Фитспо за поканата да имам удоволствието да водя техния подкаст. Фитспо и версия 2.0, т.е. по-добрата версия, втората версия на себе си с сила, дисциплина, вдъхновение. Това е подкаста, в който ще ви представяме различни личности, благодарение на които се вдъхновяваме и знаем, че всичко е възможно благодарение на примера, дисциплината и увереност в това, което искаме да постигнем. С удоволствие искам да ви представя следващия гост в подкаста. Това е многократно номиниран за спортист на годината. Повече от 15 златни медали на европейски, републикански и световни турнири. Участник на 6 олимпиади. Чак се задъхах вече и се притесних. С удоволствие искам да ви представя Йордан Йовчев. Здравей и добре дошъл. Здравей, благодаря за поканата. Удоволствие да бъда. За мен е още по-голямо удоволствие с толкова титулован състезател на световно и олимпийско ниво. Вече бивш. Няма значение. Това е история. Как да кажем, да. Нещо, което няма как да го пропуснем, особено в толкова следи останали в световния спорт. Дисциплината ли е основното нещо за постигането на тези успехи? Тези компонентите са много. Но това е една основна част от всички тези. Без дисциплина със сигурност ще се пропука някъде желанията за успех и всичко останало, но сега, ако трябва да ги изброя, със сигурност ще пропусна, но... Е повече и над, а? Трябва да имаш така един много голям хъс и е над, дори ти го казвам, може би по-правилно. Това да докажеш, че можеш една идея повече от други. Дали ти е приятел, дали ти е конкурент, говорим за чисто спорт. Професионално спорт. Не да намразиш близки и сега да виж, аз колко ще стана як и как ще прибия. Фейрплей е много важно, но не мога да ни се върна назад във времето и да кажа за човека, който е откривател на много гимнастици, които са покорили много върхове преди мен. Това е Иван Славчев, който е откривател и на Стоян Делчев, и на Краси Дунев, и Иван Настев, Стойчо Гошев. Те са много хора, които са вдъхновявали и мен и са постигнали много в гимнастиката. Той е човека, който всъщност е сметнал, че има потенциал в мен като развитие в спортната гимнастика и някакси ти е дал възможността да заобичаш този спорт. По начина, по който той го е правил. Впоследствие идва една отговорност, на която те учи през любовта на спорта. Някакси осъзнаваш, че има моменти, в които ти искаш да докажеш, че си този човек с потенциал, а той не е направил грешка с избора си. И така нататък. И вече идва и дисциплината, защото
Тя е неизменна част от това, когато ти е трудно, ти на следващия ден да искаш повече от себе си. Нали? То е и кораж, и този енат, и тези мечти, освен твои, защото в последствие имаш едни хора, които се грижат за тебе и идват на работа, искат, нали, чрез тебе да докажат и тяхните възможности. Така че, нали, отговарям много широко спектърно за дисциплината, но той е един компонент, неразделна част от всички останали, за да бъдеш успешен. Треньора ли е опората в това нещо? Екипа, той не е само треньора. Хората, с които прекарваш по-важната част от деня, има старши треньор, има личен треньор, има хората около тебе, дори треньорите, състезателите, които са ти, защото нашия спорт, колкото е индивидуален, толкова и отборен. Имаш съмишленици, съотборници, те пък съответно са и конкуренти, които нали, така ти събуждат лъвчето в тебе, когато някога си заспал, викаш, това момиче от Варна, където има много потенциал, ще го изненадам, нали, на републиканското. Примерно. Така че и всички тези хора са важни. Но в един момент, когато става въпрос за така да кажа, за по-сериозния спорт, в който трябва да издигаш българския флаг и така нататък, треньора играе важна роля. Понякога човек се загубва, има моменти, в които ти имаш едни виждания и кораж, и смяташ, че, да кажем, едно съчетание ще търпи успех, обаче ти разработваш едни упражнения, които е нужна понякога корекция на човека близко до тебе, визирам треньора. Колко време трае една подготовка за световно, примерно, или световно първенство сега има и като треньор вече? Почти всяка зависимост от сега в Олимпийската година понякога няма световно първенство. Ние готвим едни състезатели, нали, за тяхните мечти. Олимпийските игри са, нали, най-големия спортен форум, но за да стигнеш до тях трябва да минеш през квалификации. Т.е. трябва да преминеш през европейско първенство, които са квалификации за световно първенство. От световното първенство според критерия и квалификационния принцип да стигнеш до Олимпийски игри, ние започваме от много, много рано. Защото самия cut of points, т.е. регламента за Олимпийски игри, той се сменя на 4 години. И в момента, ако имаме потенциал в момиче или момче, което е на 16 години, нали, някакси се опитваме да създадем съчетания, които ще бъдат за в бъдеще достатъчно добри, за да бъдат преодоляни тези квалификации. Тоест, той процесът е много дълъг. Не готвим един гимнастик или гимнастичка конкретно за това световно първенство. Сега започваме подготовка. Тя не спира подготовката. От ранна детска възраст гимнастиката е такъв спорт. И всеки един спорт, нали, дори сега просто така ми изниква, но дори един тенисист, който са, нали, мечтата му е да отиде голям шлем. Обаче той трябва да премине през чаленджери, през различни турнири, за да стигне до там. Той се готви много зарано с мечтата си да стигне един ден, да кажем, на Australian Open. Да, но има и много, как да кажа, пречки, силно казано, но нали, по време на тренировки, болки, особено при вас и на хълки, и на успоритка, постоянно има наранявания. Травматичен е спорт. Да, но тази упоритост, за да продължиш, как се съживява в един състезател, примерно, или ти как си го преодолял това? Сега аз мога да кажа, съм едни от децата, които са осъзнали, че искат да се занимава с този спорт, с ясната представа, дори още от ранна детска възраст, с особеностите на този спорт. Колко е опасен, защото той е наистина опасен. Колко е травматичен. Като знаеки в каква посока тръгваш, като нищо не е сигурно. Това не означава, че потенциала, който са видяли в мен треньорите, може да се развие. Цялата упоритост, силата на духа, всички тези компоненти, които аз съм смятал, и вярата в това, че ще бъда успешен, то няма гаранция. Обаче ти си избираш този път, тръгваш с ясната цел, че така да кажа, няма пряк наистина път към успеха. Трябва да преминиш през всичките тези трудности, защото те са част от целия процес
да стигнеш до там, където ти си мислиш, че можеш да отидеш, дори една идея повече. И с травмите те понякога ти дават така един импулс. Аз съм имал няколко щупвания на крака, които забавят процеса на подготовка, но пък винаги има с какво да компенсираш. Правиш повече сила, повече гледаш да компенсираш там, където примерно изоставаш. Ето аз преди ми се отдаваше повече, да кажем, земната гимнастика. Нали, счупих си крака и започнах да правя много сила, защото аз бях едно така слабо дете, физически не бях толкова силен. Нали. И оттам пък вече станах на хълки по-добър. После направих още една травма и така нататък и не можах да удължа титлите на земна гимнастика и се прехвърлих към хълки. Но ето, че благодарение на тая опреснителна дейност с травмите, пък станах по-силен физически и разбрах, че и в съвременния спорт, колкото си по-як, толкова по-добре. И в живота. И в живота ми трябва да си... Спортния хъс и спортната злоба. Спортна злоба е, може би, част от характера си, който нося. Винаги съм искал в детските години да бъда най-добрия от групата, в последствие да бъда държавното първенство, съм най-добрия от републиканските първенства. После, като почнахме да сформираме разширен състав на младежкия национален отбор, пък да бъда най-добрия в него. Но съм имал и идоли и съм правил съпоставки с хората, които са готвили в чужбина. Имал съм такива кумири, които съм искал да приличам на тях. Но тайно, нали, съм подготвил упражнение да не съм копи-пейст на тях, нали, да съм като тях, но съм имал такива, вдъхновители, които са ми допринасяли за тая сила на духа и спортна злоба, която... Спорта ли определя личността или личността се нагажда към спорта? Ами, честно казано... Дали личност, т.е. спорта изгражда една различна личност от човек, който... Ами може би, защото ако не е било спорта, то има като личност. В каква посока ще се разви, не е ясно и то е загадка. Но благодарение на спорта пък ме изградил като... Той изгражда и характера и подобрява личността със сигурност. Примерно с каквото се захванеш, няма начин да не се случи. Ами по него гониш до края и да не се случи, някак си имаш една чиста съвест, че си дал всичко от себе си на 100% и вече факторите, за които да не са се случили, може да не са в теб. Да, има го и обратния момент. Примерно, дал всичко от себе си. Както знаем, примерно на една олимпиада, няма да казваме точно. Ще кажем. Да. Тя е готина. Ще кажем да напомним. Мисля, че беше, нали? Да. Където, нали, домакина Гърка го направиха преди тебе. Как се справяш с това, когато знаеш, че всъщност ти си по-добър, обаче за целия свят някой друг остава по-добър? Спорта гради тази, така да кажа, устойчивост в характера. Когато обаче имаш едни хора за теб, пак казвам, в които и те, и ти сте на една и съща визия какво трябва да се случи. Говоря в подготвителния процес. И ти си на 100%. Наистина, да кажем, не ходиш по заведения, спазваш си някакъв режим, защото си осъзнат, че спорта всяка една секунда е важна. Тренирали сме в 3 сутринта, в 4, в 5, експериментираме със себе си. Защото някъде си мислиш, че някой някъде го прави. Нали? И викаш, сигурно някой китаец някъде не съм единствения гений на света да тренирам в 3 сутринта. Нали? Да изненадваш себе си. Различни предизвикателства си създаваш. И когато смяташ, че си направил всичко по силите си в подготвителния процес, когато идва състезанието и ти си ощетен, ти нямаш огризение и живееш лесно с тая мисъл. По обясними причини, независещи от теб, ето, има го фактора съдия. Нашия спорт е субективен. Така или иначе домакинството е много голям фактор и Гърка Демостенис Тамбакос, който тогава стана олимпийски шампион на финалите на хълки, аз всеки вика, ние щупихме телевизора, нали, много приятели по различен емоционален начин ми въздейства това нещо, ти как запази спокойствие и така нататък.
Ама когато си дал всичко от себе си и знаеш, че ти си истински и някак си много по-лесно преминава това нещо. Разбира се, ние пуснахме тогава констатация, да. Разглеждат оценката и заради регламента ти не можеш да кажеш, този взе по-голяма оценка от тебе, ама той се справи по-зле. Не, те разглеждат твоето съчетание, моята оценка е точно тази, която заслужавам, обаче не мога да кажа, че неговата не е тази. И така или иначе, отговорът е, че и спортът учи на такива, защото те се случват. Лошото е, когато се случи на такъв голям спортен форум, че опоручава самия спорт на много високо ниво. Иначе имало е моменти, в които и мен са ме поощрявали. Ще ти дам и пример. Да живея по-лесно с тая мисъл, защото нямаш угризение. Независещ фактор. Да. Съдията те ощетил. Така е трябвало да става. Да не говорим обратната страна на медала, че примерно пък имаш някакси любовта на хората. Благодарение на този голям спортен форум, виждаш, че реално си ощетен. Не е състезание, в което никой не е виждал и виката, ти беше много добър, ама четвърти, нали? Знаеш, че има един такъв момент, в който спорно е дали сте ощетили. Ние малко сме недоверчиви. Но, примерно, от 2012 година ще ти разкажа за Лондон Олимпийските игри, защото аз изигравам едно съчетание на халки, което с вече нетърпение очаквам да приключа спортна кариера по най-добрия начин за момента, защото аз тогава не можех да направя нещо повече от финал, много трудно, нали? Не, че ми беше слабо съчетанието, но нямах и да имах амбицията, вече нямах възможността да се боря за медалите. И въпреки всичко, приключвам съчетанието, викам, супер, изиграх го, спрямо моите си очаквания, да, се справих много добре. И гледам, изчаквам оценката и гледам 8-ми. Викам, това не мога да бъде. Топ 8 прат финал отново. Аз так му се зарадвах, Викам, последно съчетание и те един жест към мен, защото аз тогава бях най-възрастния и някакси останах като етикет, като кумир на подрастващото поколение. Не искаха да се раздива с мен. И предсакаха човека, който стана 9-ти. Той беше сигурно по-добър от мен и заслужаваше финал, но мен ме бутнаха в финала да играе още един път само вече айде още едно последно съчетание, Тоест има бенефис, искаха така правят реверанс понякога, но той вече закъснява дата, така да кажем. Аз влезнах в финала и изиграх едно съчетание, което не беше най-доброто от моите изпълнения. 6 олимпиади. Но така. От 87 до 92. 92 Барселона. Да, поредни. Като цяло спортната ти кариера от 87. Поне в Уикипедия така пише. Сега осъзнатите ми най-важни за мен състезания са от 87, 8, 9 година, след Сеул, за България една от най-успешните олимпиади. Аз влезнах в националния отбор за младежи и направихме много добро представяне в Гърция. Целият ни отбор взема над 10 медала, което не е било. Аз бях добър тогава и на земна гимнастика, и на кон с гривни. Нямаше уред, който ние да не ставаме трети, втори, къде първи и така нататък. Но това беше в младежките години. 91 година беше много важното световно първенство за мен, което беше квалификации за Олимпийските игри 92 в Барселона. Това беше в Индианаполис 91 година. В Щатите, в които ние преодоляхме квалификациите и вече имаше един разпад на старо поколение. Много голяма част от основния отбор остана в Америка и вече по-младите гимнастици ние взехме, така да кажем, основната част в отбора и тръгнахме от 92 година. Вече Олимпийски игри, една част бяха, които останаха, бяха по-големи от нас, които научиха, но вече младите бойни единици бяхме в отбора и това са ми по-смислените. Станахме 12-ти, което за нас беше но поехте щафетата за по-нататък за представяне. Иначе 88-9, още сме така и ни хлапета, така да кажа, въпреки че и пак си бяхме хлапета и 92 година. И сега също. И сега пак сме си хлапета, да. Но, да. Виждаш ли
сега в младото поколение, той е устрем, който вие го имахте и той е плам? Ами, факт е, че са по-различни. Младежите и девойките са по-различни. И въпреки всичко, мога да кажа, че имаме такива деца, защото за мен са деца, които, визирам и директно ще кажа, с много големи амбиции, с Амбиция за Олимпиада. амбиции за, Това е голяма амбиция. за успех, не само участие на Олимпиада. Директно казвам, Валентина Георгиева е едно момиче, тя вече е жена, но освен амбиции, тя стана и на последните Олимпийски игри, стана пета на прескок. Тя е с много големи шансове в следващите, така да кажа, 2-3 години дори Олимпиадата, ако е здрава само, има много голям потенциал да вземе медал. Много е трудно, съзнато го казвам, но върви в посока, която ще е лицето на българската спортна гимнастика в женско направление. В мъжко имаме такива очаквания, където имаме деца, които те първа навлизат в голямата гимнастика, но с много големи амбиции, с много голям хъс, искат да покажат, че са можещи и така нататък. Малки са като единици, но имаме такива хора. А кои сте били най-тежките моменти в... Било психични, психологични, било травматични? Ами, сега не съм имал много големи, така да кажа, психични колебания, че съм сгрешил с избора си, че няма да мога да се справя. Не мога да кажа, че не е имало и такива моменти, в които кога е правилният момент да се откажеш, стигнах ли върха. 96-та година аз станах четвърти на халки, защото тогава имаше дублиране на местата. Първо място един състезател, двама състезатели на второ място. Аз можех да бъда един от тях и да бъда медалист, но не останах втори. И когато има двама състезатели на второ място, няма трето и аз останах четвърти. И имаше такова разочарование. Останахме в Америка. Няма трети и остана четвърти. Защото са двама. И трето място вече не съществува, защото двама състезатели са на второ и няма трето място. Аз можех спокойно да бъда един от тези и да сме трима на второ място. И нямаше да има четвърти, ще е пети състезател. Дали четвърти или пети, то вече горе-долу разочарованието е еднакво силно. Но тогава останахме аз, Иван Иванов и Краси Дунев в Америка да търсим по-добро бъдеще. Още бяхме младежи, 22-3 годишни. Ще се справяме, ще забогатяваме, финансовите параметри в Америка са по-добри. Старото поколение, което беше останало 91 година, ще напоеми, веднага идват и вие сте звездени. Какви звезди сме? Но Краси Дунев тогава за момента стана и сребърен медалист на висилка от Атланта. Тоест искахме да се развивам и бяхме, аз лично за себе си, мога да кажа, че и ни такива за момента премислени действия, но можех много да дам още на спорт и приключих така спортна дейност, започнахме да занимаваме с шоу, спектакли и така нататък, но в един момент никога не е спирал това вътре в мен да ми казва, че някакси има какво да довършваш. С четвъртото място не е мало са толкова много си тренирал, толкова хора са стояли тогава за тебе и държава ти е помагал ти да се реализираш. Можеш още като потенциал да го доразвиеш. Краси логично второ място най-доброто. Сребърен медал, друга да имаш медал от Олимпиада и да спреш, си удовлетворен от това, което си постигнал. Аз някакси тайно вярвах, че мога и повече, а и по спектаклите, които правихме, за да докажем отново себе си, колко сме можещи. На всеки един спектакъл правихме толкова сложни неща като съчетание, че те спокойно можехме да продължим състезание. Да. Затварят вратите рано, ние сме с цивилни дрехи, правим сложни елементи и аз така продължих. След като взехме и документи, викам, аз трябва да се върна обратно в спорта и имам още какво да покажа и на себе си, а и на света, че мога да бъда този вътрешен потенциал на времето, в който са разпознали в мен, трябва да го докарам до края.
И съм имал такива моменти. Това не е било единственото разочарование, но то не мога да кажа, че е било разочарование. Аз съм взел тогава едно решение, че се развивам в Америка и то е било всъщност един урок как да се справям с различните, така да кажа, препятствия, които са стояли пред мен. Да почна да стана по-самостоятелен, да се грижа се, защото ние тук бяхме ни обгрижени, колкото и да звучи. Как обгрижени? Смисъл... Обгрижени, имаш какво да тренираш, имаш къде да се готвиш, имаш най-добрите треньори за момента, получаваш пак някаква сте били заплата. единици, не може всеки да И трябва да стигне даваш вашето най-доброто от себе, защото занимаваш само с спорт. Не мислиш за нищо останало. Тръгваш в чужбина, паспортът е готов, визата ти е направена, отиваш, ще се връща. Нищо друго, освен спорт, не мислиш. И след когато отидеш в Америка, трябва да учиш, трябва да знаеш език, трябва да тренираш деца, трябва дори всичко извън спорта. Да. Ние никога не сме се сблъскали с най-различни предизвикателства. Дори една застраховка да отидеш да направиш някакви, не знаем как се прави, купиш си кола. И всички тези неща някакси рязко възмъжаваш в един момент и осъзнаваш много други неща, че в живота, нали, не е само спорт и така нататък. Други трудни моменти, за които ти казваш, съм имал разочарование от спорта, че не се справям добре, че ако по план искам на някой турнир да съм първи, аз не си изигравам съчетанието добре. Едва ли не се провалям. То не е някакво проваляне. Това дълга към треньора, към отбора ли е? То е като дълга. Дълг ли го усещаш това? Във времето имахме страхотния шанс да имаме едни уникални треньори, които, освен треньорите, бяха и много добри хора. Те бяха мъже, които искаха да ти предадат най-доброто и от живота, и от спорта. Те те учиха на една коректност, то не е задълженост, но ти да изпитваш една честност в това, което трябва да свършиш. Като ако ти кажат, задачата днеска е сложна е, трудна е, обаче по най-добрия начин ти го представят, че трябва да се справиш с нея. Тоест, те те учат на... Той е хем дълг, той е на една отговорност към нещата, които трябва да вършиш, защото това ти е работа, ти доброволно си е избрал и трябва да минеш през всичките тези трудности, да станеш мъж и да оцелееш и да поемеш отговорност в хубаво и в лошо. Трудната ми, най-голямото разочарование професионално е Олимпийските игри в Китай, защото, нали, това, че станахме втори в Атена, то хем разочарование, хем обаче е втори. Нали? Викаш медал. В крайна сметка това ми е най-доброто постижение. В Сидни имах трето място и, нали, все още надграждаме. Света разбра, че трябваше да съм първи, но втори пак не е малко. Нали? Никога няма да мога да повторя, защото аз тогава не знаех за 2004 година дали ще имам още една олимпиада. Като цяло не е било в плана ми 6 олимпийски игри. Нали, вървиш с ден. След олимпиадата в Атена, може би най-добрият вариант аз да приключа кариерата си, защото не знам дали мога още да издържа от 4 години. Дълъг е процеса. В Китай китайците са силни. Нали, дори да отида там тогава не разчитах, че ще има такъв вариант като в Гърция, защото китайците от толкова много хора занимаващи с този спорт, все ще изкарат някакво чудо. Те са голяма популация. Нали, и те не са за подценяване. Но така или иначе аз отивам, класирам се за тези Олимпийски игри, нали, всеки е с очакванията, сега реванш. Те 2008 година, сега ще покажем и на Китай и на всички останали, че, нали, ние си го гоним това първо място и вече Гърка не игра тогава. По спомен той постигна своето, но аз още бях в разцвета така на силите. Разработвах едно много силно съчетание, което исках да изненадам тогава конкуренцията, защото нямаше как да станат нещата. Всички бяха много силни. Ако ти този път, нали, си научихме урока, че ако не си много, много по-добър от втория, шанса да бъдеш прецакан, той си стои там. Нали, не е изключен. Въпреки че китайците бяха много силни. Но аз направих една грешка в изпълнението си на самия финал и за съжаление не можах да се справя добре. Можех, защото с съчетанието, което изиграх на квалификациите, това, което си го мога и с затворени очи, влезнах с втора оценка. Тоест, ако аз бях играл същото съчетание,
хипотетично да кажеш, можех и да се изложа, но имах много богат опит тогава вече. И психически бях много устойчив. Китайците бяха едни млади момчета, нали? Но взех решение да направя едно упражнение, което физически е много силно и никога не го бях представил на състезание. Но направих го перфектно, обаче оттам насетне някакси на 9-то упражнение допуснах една грешка елементарна, която обаче наказанието е много голямо като стойност и не успях. Но ако го бях направил, сигурно щех се боря за първото място. И там е най-голямото разочарование, защото някакси не оправдах очакванията, които имах към себе си. Ама тук говорим за личните си очаквания. Лични и можех. Още едно второ място щеше да подсигури по-добър бюджет тогава на федерацията и още едно второ място за мен щеше да бъде отново, нали, не малък успех, аз исках първо. А и знаеки времето, че с времето спорта, нали, знаеш, стигаш си върха и после няма връщане назад и да искаш, вече не мога да върнеш година. Не мога да върнеш времето и осъзнато шансовете за приключване на спортна кариера с златен медал стават все по-малки. Тоест ти си мислил вече за приключване, но как успяваш сега да въздействаш върху децата, които тренираш? Има ли работа с родителя? Нали, той, понеже нали, ти си с детето някакви часове в залата, но пък родителя вече поема нещата в свои ръце. И от тук вече режима на хранене, начин на живот в семейната среда, в училище. Те деца трябва да пазят някакъв режим на хранене, за да може да се възстанови. Тренировките не са леки в вашия спорт. Възстановяването е много важен процес от, така да кажа, от прекараното многочасово време в залата. Важно е към днешна дата да се говори и с родители, и с деца, защото ти на детето и да обясниш колко важно е хранителният режим. Все пак той е зависимо от родителите. Като се пребере, какво ще му сложат на масата? Абсолютно. Колкото и да кажеш на детето нещо, не сами против тези лавки, които стоят в училищата и се продават някакви храни, които са незнайни. Някои са и са знаени, но да кажем, важно е да имаш една добавена стойност в храната, която е правилното хранене. Да взимаш необходимите неща за възстановяване, защото организмите са изразходени. Да не говорим за храната, колко е истинска, колко не е вече към днешна дата. Балансирането хранене и като цяло спорта, те вече върват неизменно ръка за ръка. Не е едно време, където ние сме яли. Да, аз точно това ще да казвам, когато вие сте били така олимпийски надежди и всичко е било порцион направено, отивате, няма базата в Белмекен, тренирате, ядете, всичко е направено. Това казвам, че тогава се грижиха. Сега вече ние трябва да сме запознати, трябва освен кадрите, които се занимават технически които трябва да са грамотни към дейността, трябва да има диалог с родител, трябва да се обяснява на децата ежедневно, че наистина е важно, не е сега от тук да се скриш. Нашия спорт няма категории, но е важно да спазваш някакъв култура на хранене, да го кажа. Точно така, култура на хранене. Не може нали, да между първата и втората тренировка да си с 1 кило отгоре. Защото първо за тебе, за спортиста е лошо. Риска за травми е много голям с такава разлика и амплитуда. Защото при вас има и в не може да отидеш да изпиш. Много ти инерция. харесва боза, обаче не можеш да спиш 1 литър боза между тренировки, защото след това ставаш някакси тромав, ленив. Не е това начин. Не, че бозата е лошо. Нали? Пини си малко бозичка. Не е проблем. Или изяш едно протеиново барче, да кажем, нали, което ще ти даде нужните калории, нужната енергия, която първо като грамаж не е толкова голямо и пак казвам, към днешна дата е много добре усвояемо и е полезно и няма да ти навреди. Нито ще ти натежи. А ще вземеш всички необходими компоненти, които съдържа, за да имаш тая енергия. Една втора тренировка
Не е нужно да изядеш 5 пържоли, за да добавиш това нещо, което ти е необходимо. Нали? Така че нали, много грубовато си го говорим, но е важно балансираното хранене. Важно е да имат информация какво трябва да правят. И предимно, пак казвам, родителите, защото те са важни човек до тях, защото до 18 години те полагат основните грижи. Въпреки че немалка част като време прикарват с нас, ние се стараем да бъдем полезни и извън спорта, както казвам. Ама ти каза тук дворазови тренировки. Имаме деца, които са в спортно училище и тренират дворазово. Те занимават се с елитен спорт. Имаме и деца, които идват по един ден поведнъж на тренировка. Или няколко пъти по една тренировка на ден. Някои пък идват 2 пъти в седмицата. Имаме и подготвителни групи. Така че... Коя е възрастта, в която е подходяща примерно за спортна гимнастика? И кои са данните, които гледате като треньор? Кое е нещо, което е важно да видиш, че това дете го притежава? Сила, гъвкавост и ориентация. Ориентация... Като направи пред 5 кълбета да седи право без да пада. Има деца, които са много обещаващи, защото качествените деца, нали, не винаги те са по-нетрудоспособни, защото много лесно постигат резултатите. Нужния резултат. Деца, да. И се опитваме да намерим баланса между талантливо дете и дете с хъс, което чрез работа ще постигне резултати, защото то може да стигне по-далеч. То идва и качествено семейство, защото много е важно. Нещата са свързани. Но те се отличават някакси. Има в процеса като дейност, ако искаш да се занимаваш с елитен спорт, то се вижда децата, които наистина го искат, които идват с много голямо желание, които искат много да научат дадено упражнение, да бъдат победители. Те носят този заряд. Ти ги разпознаваш лесно тези деца. А проблема, че родителя е много нахъса на детето, не е? Има такива. Има такива деца, които идват на гимнастика, защото родителите искат те да тренират гимнастика. Да. А детето не се е осъзнало все още, че това е неговия спорт. Да. И са шляй общо взето в залата, но е там. И пак е по-добре да е там. Така да го разграничим. Има родители, които са с много по-големи амбиции, отколкото детето има като качества и като желание. Има и такива. Децата страдат от амбициите на родителите. Има такива. Не само в нашия спорт, да не говорим в тенис, футбол, нали, там е по-масово и по-често срещано явление. Балет, художествена гимнастика и така нататък. Да. Как успяваш ти да поддържаш форма? Аз си тренирам всеки ден за себе си, защото ме е станало отдавна начин на живот. Спорта. Имам огризение на съвестта, ако не отида или не намеря, или имам пропуск. Въпреки, че към днешна дата нямам пропуск. Все още. И ако обикновено тренирам сутрин, за да мога да си отметна, защото за мен това е най-важното. И някакси ми тръгва деня и нищо да не се получи, ако нещо си направил някакъв план, аз нямам... Нямаш огризение. Не ми е... Даже имам добро настроение да не ми се случат нещата, защото най-доброто съм го взел за себе си. Закусваш ли преди тренировка? Много рядко. Много рядко. По-често на гладно? По-често едно кафе и тренирам. Колко време продължава? Аз не съм най-добрият пример за правилно хранене, затова не го казвам. Защото във времето аз си спазвах собствен режим да ни кача кила. Старах се да не ям, но организма ме е привикнал по този начин на живот и не мога да бъда най-добрият пример, защото аз ям един път на ден вечер, когато всичко е свършило. И така си бяха. Нашите тренировки бяха цял ден. Имаш малко почивка, ма изям един шоколад, колкото да имам енергия на времето и влизам отново в залата. Обаче, нали, заради този хъз, за който си говорим и спортна злоба, не може да си представя, че примерно една пържола ще ми даде толкова енергия, че аз ако ние изям, няма да мога да тренирам 2 часа. Нали? Ще мога и без пържола. То пак е част от това нещо, че и без пържола ще се справя. Сещаш ли се? И така. И във времето навикна организма на това нещо. И мога и без тази храна, но сега вече не е. Нали, в
Други измерения обороти в момента работи и се живее. Как се справяше с вечерното хранене? Пак си ограничавал или си хапвал? Ограничавах се до 4 тогава. До 4 часа. До 4 пържоли. Или до 4 порции. До 4 порции. Виж, когато всичко приключи и си викаш вече така ти е спокойно, или 2 тренировки са минали, които почти са сляти в една, и си правиш заслужено, така, ако мога да кажа. Харакири, обаче голям кеф, нали? И някакси заслужено си се почерпваш с обилна храна. Това показва, че когато е активен човек и вечерното хранене не е чак такъв проблем, когато си изразходил. Ами ти си го изразходвал. И плюс това, нали, знам, че имаш 1-2 часа, то се разгражда и така нататък. Нужната енергия си остава. На следващия ден съм окей. Аз не мога да изям примерно 2 кифли с мармалад, примерно, или да намажа 3 филии с нутела и да влезна в залата. За времето тогава не беше прието това нещо да се прави. С какво закусвахте тогава? С нищо. Закусвам с нищо. И слизам и в залата и това. С какво беше? С марципан? Да, с марципан и тогава. И то само за награда. А сега вече шоколада само го мерише. Нали така? Такива бяха. Исках да кажа, че не съм идеалният пример за балансирано хранене. Но вече се стараем да... Ето, пак се връщаме на тези барчета, които ги има, които могат да дадат достатъчно енергия и всичко необходимо, за да не претварваш организма с някаква обилна храна, защото в крайна сметка имаш спорт 2 часа, в които си с надолу главата. Не мога да ти е тежко. Не мога да имаш и ни прифъртания, въртения, усуквания и така нататък. И той за тебе не е здравословно. Не мога да ти става лошо. Ми хареса спорт с надолу главата. И голяма част прекарваш на ръце, отколкото на крака. И не е комфортно, нали, да си обилно нахранен, така да кажем. Силовите тренировки единствено със свободна тежест ли сте практикували? Най-вече, когато търсиш резултати, защото ние правихме спорт, за да може да покажем, че ние сме най-добрите в света в тази дейност. Има едно огромно, много големи повторение на едни упражнения със собствено тяло. Отделно правиш елементи за сила или за мускулните групи, които ще ти подпомогнат научаването по-бързо на този елемент, но най-вече са свободни тежести и то със собствено тегло. Като го дигнеш 10 пъти против гравитацията по някакъв определен изпълнен начин, то мускулните групи се оформят. Нали, не сме тренирали, така да кажа, за оформено тяло, защото не отиваме на конкурс за красота, а отиваме да постигаме резултати с съчетанията, които трябва да изпълниш по най-добрия начин. С най-голямата трудност и с най-малкото грешки. Само професионално ли, как да кажа, работите с децата или се опитвате като цяло да и направим малко по-активни? Държим на масов спорт. Държим да има все повече деца, защото много от децата ни наистина са с наднормено тегло. Идват деца, които просто физически са усъкатени. Те не ходят правилно, не могат да се наведат, нямат никаква физическа способност. Просто даже да съществуват им е трудно. Нали? Казвам го, има и такива деца. Така че, ако можеш да помогнеш на едно дете да подобри жизнения си стандарт, ако мога така да го кажа, то е героизъм в съвремето. Нали? Да не говорим да направиш републикански шампион и така нататък. Тоест, понякога да привлечеш все повече деца да се занимават с един тежък спорт, макар и непрофесионално, е много по-голям успех, отколкото да направиш един голям спортист. Да кажем, европейски шампиони и така нататък. И имаш една друга наслада. Нали, естествено, че е по-трудно да направиш европейски шампион, но да помогнеш на едно такова дете, да заобича спорта, да мини през основата на него, която е гимнастика, и да му знаеш, че си му помогнал да се доразви и да избере друг спорт, пак си дал нещо добро на света. Вие имате една инициатива, така да се каже, с тренирането с тяло, нали, калестеника, и това е, нали, голяма част от гимнастиката, но пък по този начин популяризирате активния начин на живот.
Какви деца идват там? В смисъл, тинейджери вече над 12-15 годишни или? Да. Калистениката е дисциплина на спортната гимнастика, вече и ново приета след последното изминало общо събрание преди няколко дни. Това е така наречения стрит фитнес. Това са това са тези площадки между блоковите пространства, които са. И те са абсолютно безплатни за хора на най-различна възраст. Преди само се топаха килимите хората там. Да, но обикновено са една младеж между, така да кажа, 13-14 годишна възраст и 22-3 годишни вече мъже и те пак са юноши и девойки. Занимаващи се обаче активно с тази дисциплина. Има такива, които са били бивши спортисти или са занимавали с спортна гимнастика, но са приключили, нали, разпознават себе си по-добре в тая дейност. Ще бъдем домакини, което е похвално. Последната седмица на април домакини на световно първенство по стрит фитнес в зала Асикс Арена. Тоест дава се възможността на нашите най-добри статия. Те са най-добрите в света към днешна дата. Имаме световни шампиони в мъжко и женско направление и ще дойдат най-добрите, така да кажа, които се занимават професионално с този спорт, да премерят сили и то в България. Така че наистина да може и да... Имаш ли твои възпитаници там? Ами аз лично не се занимавам, но ние нашата дейност е да дадем шанс на тези хора, защото този спорт се практикува предимно лятно време, когато условията са по-благоприятни, защото той е за открита среда. Нали? Обаче, когато стане студено, да може да привлечем тези хора или да подпомогнем тяхната дейност, да могат да практикуват стрит фитнес в залите по гимнастика. Излъчваме, но ние правим вече голям вътрешен спортен календар, излъчваме победители в различните дисциплини, в различните възрастови групи. И имаме наблюдение върху подготовката им и националния отбор. И вече най-добрите ги селектираме и им даваме шанс да участват на световно първенство. Иначе щеха да си бъдат на площадките в някъде, в студа и никой няма да ги разпознае, види и така нататък. Че са световни шампиони. А те могат да се доразвият и да постигнат нещо в... Да. Тоест... А самото обезопасяване, примерно... Слагат се, има определена площадка, такава мултифункционална, която е с точно специфични параметри, има дюшеци, нали, но не мога да кажа, че е изцяло безопасно. Крие определен риск, но много е важно, затова те между тях имат треньори, занимаващи се с тях. Нали, и се върви поетапно подготовката, за да няма травми. Все пак това вече е виждане и на треньора, колко добър специалист е. Не, че има и такива луди глави, които... А това са към федерацията или са отделна федерация? Ние имаме и клуб по стрит фитнес, стрит workout България се казва, в който членуват доста хора и в различните клубове развиват тая дейност, но Българска федерация градове има различни клубове. Разбира се. В различните клубове и не е задължително да бъдат и практикирани. Има много свободно практикуващи. Идват, примерно казвам, в залата на Герена, искат да тренират стрит фитнес, отиват, записват се, има треньор, занимаващ се с този спорт и той ги обучава. Дали са начални, дали са вече с времето са станали по-добри. Има различни етапи, но има доста много хора, които се занимават с този спорт, който го харесват, вае и прави страхотни тела от него. Има тая еуфория, защото е на музика, атрактивно е. Ще правим и демонстрации на Пампорово сега 7 и 8. Тоест заребяваме все повече хора да бъдат физически активност. Не е задължително да са спортна гимнастика. Ако искат да са стрит фитнес, искаме да развиваме и тая дейност. Значи всеки един, който може да се докосне до спорта, да премине през него, защото там е истината. Аз имам един личен въпрос. Доколко, вие детето го виждате как изглежда, доколко гледате генетичните особености на родителите,
за да кажете това дете става. Въпросът ми е следния. Искам да заведа дъщеря ми, която е на 3 години и половина. Така като ме гледаш мене, дали ще е подходяща за гимнастика? Нищо да не. Не знам. Всички деца могат да станат. Да. Ще те доведа да знаеш, аз ти Всички. казвам. На 5, на 6, те са деца. Ако са деца, можем да ги научим на шпагат, на кълбо, на стойка. Тоест, може да им дадем основата, в която те да се развият. И ако те си го усетят, въпреки че нали, твоя размер е впечатляваш, т.е. тя може да е взела силата, освен силата на духа, и твоята физическа сила. Т.е. тя може да бъде много силна. Да прескок, защото съвременната гимнастика трябва да си силен, както преди малко си говорихме. Нали. Голяма част се използват долни крайници, т.е. земна гимнастика, прескок, греда. Така че... гредата е основно дамска. Основно крака. Да. Прескок, тичаш 20 метра, трябва да си бърз и да имаш експлозивна сила и да си координиран. Нещата, които правиш, не са сгубиш въздуха, за да можеш да се приземиш. Обаче това всичко трябва да... Първо главата го прави, главата кара тялото да върши нещата. Виж, ама в Америка можеш съвсем спокойно да отидеш в Холивуд и да станеш един каскадьор и вместо да гледаме сега Джейсън Стейтън, да гледаме Йордан Йовчев. Можеш. Виж. Нищо, и тук си ни е добре. Нали трябва и ние да даваме. Не може само да взимаме и да се ориентираме в различните ситуации. Важно е тая отговорност, която на нас не е предадена, да може ние да я предаваме на който иска да се занимава с този тежък спорт, пак казвам. Стараем се да подобрим условията за работа в тях. Стараем се да имаме и добри останали кадри, занимаващи се още с този спорт. Тоест, освен, че искаме да оцеляваме, искаме да правим и хубави неща. Освен, че сме се доказали вече 7-8 години правим световна купа в град Варна, която преминава прекрасно. Идват 30 държави, харесват България, харесват града, харесват домакинството, което ние се справяме. Да. Така че трябва да можем и да даваме, нали, както са давали на нас, ние да предаваме. Защото гимнастиката е била с много големи традиции и се опитваме да ги удържаме и да ги надграждаме, както може. В смисъл, значи ти като спортист си успял, нали, да дадеш, което можеш на спорта, така да се каже. Сега следващата цел, да кажем, е да опиташ да предадеш нататък опита и морален било то. Ако с нещо мога да допринеса на едно дете да стане по-добрата версия, така да кажа, на себе си, пак е нещо. Говорихме си за големите цели. Има големи цели. Искам да имаме успехи. Въпреки, че нямаме равен старт, това е със сигурност. С много големите сили, Китай. С големите сили, които имат и много пари, много възможности и много хора практикуващи. Едно е от 100 човека да избереш двама. Едно е от един, ние искаме от един да направим двама. Нали? От един да направим двама. Да са толкова добри. Искаме един да е, защото ние сме били и играещ треньор, и президент на федерацията, и гимнастик, и нали, искаме да сме мултифункционални, да таскваме. Така че, знаейки, че нямаме равен старт, не означава, че ние все пак не може да бъдем конкурентно способни. Напротив, можем, трудно е и през поколение, обаче българина някак си има тая жилка и може да оцелява и може да се справя добре. Както казах, колко важен е едната. На едната на всичко. Какво би казал като послание на всички, които нагледат? Първо да благодаря на всички, които нагледат и да бъдат истински, да бъдат това, което го правят, да го правят с любов, с мерак и да правят нещо за себе си със спорт. Спортът е нещо много важно, смятам, и наистина ще намерят удовлетворение, ако практикуват някакъв спорт по тяхен избор. Благодаря, надявам се да намерите удовлетворение и като последвате Instagram профила на Fitspo, YouTube канала естествено на Fitspo и всички социални мрежи във Facebook, така че благодаря ви за времето, което отделихте. Надявам се, че величината на нашия гост
е нещо, което е заслужало да отделите това време. Това беше Фицпо, канала на Фицпо, версия 2.0. Сила, дисциплина, вдъхновение. Чао и до нови срещи!